След като вчера директорът на болницата доктор Петрана Чакърова отказваше да говори с журналисти, днес тя се срещна с тях, като бе събрала и шефовете на всички отделения в многопрофилната болница. Основният въпрос – как ще осигури храна и животоспасяващи лекарства за болните, тя представи като временно решен чрез помощи от БЧК. Направихме ремонт на стола, защото изобщо не сме имали презумпцията, че ние няма да храним болните. И в момента, когато започнаха тия неконтролируеми запори, трябваше да притеглим нещата, кое е приоритетно – да закупим медикаменти или да осъществим храненето на болници. И тъй като се спекулира с това, че болницата няма да храни болници, това не може да се случи. В момента изпратихме апел с помощта на РЗИ до БЧК, която ще започне да доставя продукти като дарение, за да може да се готви на болници дори и само постна храна. В днешния ден те ще бъдат нахранени от количеството храна, която е осигурена долу в барчето. Те няма да останат без храна. От БЧК обаче са препратили искането до централното ръководство, тъй като в случая не става дума за обявено бедствено положение и до сега не са имали практика да подпомагат работещи болници. Дори и да има помощи от Червеният кръст, те не могат да са безкрайни. Ръководството на болницата се надява на отдавна обещавана помощ от държавата. Днес е проведен разговор с здравният министър, но без конкретни суми и ангажименти. Не знам повече, а разговор е бил 3 минути. Как мога да знам, като това ще мине на Министерски съвет? Може да даде 10 милиона. Ще ви информирам, ако ми даде 10 милиона. Вие поискате ли някаква конкретност? Не мога да поставям такива условия. Аз все мислех, че до вчера след обед ВИК ще вдигне запора ни, за да може веднага да купим хранителни продукти, но не се вдигат телефоните. Ясно е, че това не е случайно поведение. На един отговорен човек щяха да му стигнат 10 дена да вдигне запора, коментира професор Чакърова. За тежката ситуация тя обвини и фирми, близки според нея до доктор Евгений Желев, които източвали по думите и болницата. От своя страна, доктор Желев изпрати съобщение до медиите, че ще съди доктор Чакърова за клевета. Реакцията й. Аз не мисля, че затова сме се събрали да коментираме доктор Желев какви SMS. И доктор Желев ми се обаждал да назнача протежетата му тук. Това ли искате да знаете? Да, обаждал ми се, но само за да назнача негови протежета тук. Искате ли да му изпрати той SMS? Да ви отговори. Професор Чакърова обяви още, че болницата е обект на политически атаки и неконтролируеми запори на сметки. Аз не знам с какво да купя лекарства, вие искате одитите да дискутирам в момента. Хайде, направете една кампания за помощ. Има толкова бизнесмени в този град. А какво да направя друго? Ами, ще искате от държавата, от вашата да, искам. Събирани пари, дарени. Вижте, не дайте говорете, защото утре може да станете пациент. В момента лежащо болните в МБАЛ са 408 души. Вече има изготвена листа на чакащи пациенти поради затруднения да се обслужват дори спешните случаи.